Случвало ли ви се да си легнете спокойни, гледайки красивите зелени редове във вашата градина, а на сутринта да намерите само оголени стъбла? Това е бруталната реалност, когато колорадският бръмбър атакува вашите картофи. Добре дошли отново в канала! Днес ще говорим за нещо, което вълнува всеки, който някога е засаждал дори един ред картофи. Ще ви покажем как да спрете появата на този ужасен вредител, и то по начин, който наистина работи на 100%. Обещавам ви, че до края на това видео ще научите тайни, които ще превърнат градината ви в непревземаема крепост. Забравете всичко, което са ви казвали за задължителното пръскане с силни отрови. Има много по-умни начини. Напишете ми долу в коментарите, вие за химията ли сте или предпочитате чистите методи. Нека видим кои сме повече. Преди да започнем битката, нека разберем с какво точно си имаме работа. Интересен исторически факт е, че този бръмбър първоначално изобщо не е ял картофи, нито пък идва от щата Колорадо. Неговата родина е Мексико, където се е хранел с диви роднини на картофа. Едва когато европейските заселници започват да отглеждат масово култивирани картофи в Северна Америка, бръмбърът открива новото си любимо меню. През 19 век той започва своето победоносно шествие по света, пътувайки с кораби и влакове, за да се превърне в глобална заплаха номер 1 за картофените насаждения. Днес той е тук и е по-устойчив от всякога. За да победим врага, първо трябва да разберем неговия жизнен цикъл. Този малък раиран вредител е истински майстор на оцеляването. Когато настъпи есента, възрастните бръмбари не умират. Те се заравят дълбоко в почвата, понякога на дълбочина до половин метър. Точно там те прекарват зимата в състояние на зимен сън, напълно защитени от студа и снеговете. Тук е моментът да развенчаем един много популярен мит. Много хора смятат, че една люта и мразовита зима ще унищожи всички вредители в земята. Истината е, че почвата действа като перфектен изолатор и бръмбарите оцеляват дори при екстремни минусови температури. Щом земята се затопли на пролет до около 14 градуса, те се събуждат невероятно гладни. Веднага излизат на повърхността и започват да търсят първите зелени листа. Една единствена женска може да снесе до 800 яйца за един сезон. Представете си тази математика. Само след няколко седмици тези стотици яйца се превръщат в лакоми ларви, които могат да обезлистят цяло растение за броени дни. Затова най-добрият пример за правилно действие е ежедневната проверка на растенията още при първите топли пролетни дни. Ако хванете и отстраните първите няколко възрастни бръмбара, преди да са снесли яйцата си, вие буквално спасявате хиляди листа от унищожение. Това е като да спреш малка снежна топка, преди да се е превърнала в огромна разрушителна лавина. Втората най-важна стратегия във вашата градина трябва да бъде сеитбообращението. Това звучи като сложен научен термин, но всъщност е много просто правило. Никога не засаждайте картофи на едно и също място 2 поредни години. Както вече споменахме, бръмбарите зимуват в почвата точно там, където са се хранили миналото лято. Ако на пролет те се събудят и картофите ги чакат точно над главите им, вие сте им сервирали закуската в леглото. Чудесен пример за правилно планиране е да преместите картофената леха на поне 10 или 15 метра от миналогодишното им място. Когато бръмбарите излязат от земята, те са слаби и изтощени от дългата зима. Ако не намерят храна наблизо веднага, голяма част от тях просто ще загинат от глад или ще станат лесна плячка за птиците, докато се опитват да допълзят до новата ви леха. Има един разпространен мит, че бръмбарите могат да надушат картофите на километри и ще прелетят, за да ги намерят. Въпреки че имат добро обоняние, пролетно време те предпочитат да ходят, а не да летят, защото летенето изисква огромна енергия, която те все още нямат. Използвайте тази тяхна слабост и ги накарайте да вървят дълго. Нека поговорим за създаването на невидима ароматна бариера. Колорадският бръмбър намира картофите главно чрез своето силно обоняние. Ние можем да използваме това срещу него, като объркаме сензорите му с други растения. Това се нарича съвместно засаждане.
Засадете около и вътре в картофените редове растения с силен и специфичен аромат. Отличен пример за такива растения са невените, кориандърът, чесънът и дори обикновеният боб. Бобът и картофите са класическа комбинация в градинарството. Бобът отблъсква колорадския бръмбър, а картофът отблъсква мексиканския бобов бръмбър. Това е перфектна взаимопомощ. Невените пък отделят специфични вещества в почвата и въздуха, които силно дразнят рецепторите на нежеланите насекоми. Често хората вярват в мита, че цветята нямат място при зеленчуците и само им взимат хранителните вещества. Напротив, едно умно планирано смесено насаждение действа като жив щит. Представете си, че се опитвате да намерите миризмата на прясно изпечен хляб, но някой около вас постоянно пръска със силен парфюм. Точно така се чувства бръмбърът, когато около любимата му храна има засадени ароматни билки и цветя. Следващата изключително ефикасна тактика е използването на дебел слой мулч. Мулчирането е покриване на почвата около картофите с органичен материал. Най-често се използва чиста слама или окосена и изсушена трева. Как точно работи това срещу бръмбъра? Много просто. Създаваме му физическо препятствие. Когато бръмбарите излизат от почвата през пролетта, те трябва да си проправят път нагоре. Дебелият 10 или 15 см слой слама прави това пътуване изключително трудно и изтощително за тях. Представете си ярък пример. Вие се опитвате да бягате през гора от гъсти, заплетени клони, които са по-високи от вас. Освен това, мулчът създава перфектна среда за живот на полезни хищни насекоми, като земните бръмбари и паяците, които с удоволствие ще закусят с младите ларви на колорадския вредител. Съществува мит, че мулчът ще задуши картофите и те няма да поникнат. Това е абсолютно невярно. Картофите са силни растения и лесно пробиват сламата, докато бръмбарите се оплитат в нея. Като бонус, мулчът задържа влагата в почвата и спира растежа на плевелите, което ви спестява много допълнителна работа през горещите летни месеци. Време е да включим в играта природата и нейните хищници. Колкото и да не ви се вярва, колорадският бръмбър си има естествени врагове. Най-верните ви помощници сред насекомите са калинките и златоочиците. Възрастните калинки може и да не закачат големите бръмбари, но техните ларви са истински машини за унищожаване на бръмбарови яйца. Ако създадете градина богата на различни цветя, вие ще привлечете тези полезни насекоми. Сред птиците абсолютен шампион са токачките и пуйките. Един чудесен пример от практиката е пускането на ято токачки в картофената нива. Те обикалят методично всеки ред и изкълвават както възрастните бръмбари, така и техните ларви, без да нанасят никаква вреда на самите картофи. Много градинари робуват на мита, че всяко насекомо в градината е вредител и трябва да бъде напръскано и убито. Това е огромна грешка. Когато пръскате с широкоспектърни отрови, вие убивате първо полезните хищници. А те се възстановяват много по-бавно от вредителите. Така оставяте градината си напълно беззащитна за следващата вълна от колорадски бръмбари. Научете се да разпознавате добрите боболечки и ги пазете като истинско съкровище. Стигаме до може би най-стария, най-надежния, но и най-трудоемкия метод, а именно ръчното събиране. Знам, че не звучи високотехнологично, но ефективността му е буквално 100%. Този метод работи перфектно, ако имате по-малка градина, а не десетки декари насаждения. Най-важното тук е да сте постоянни и да знаете кога да действате. Най-добрият пример за успешна тактика е да излизате рано сутрин или късно вечер, когато бръмбарите са леко вкученени от по-хладния въздух и не се крият толкова бързо. Вземете една малка кофичка, налейте вътре малко вода и добавете няколко капки веро или течен сапун. Сапунът нарушава повърхностното напрежение на водата и бръмбарите веднага потъват, вместо да изплуват и да избягат. Не събирайте само възрастните. Обръщайте листата нагоре. От долната страна ще видите малки, ярко-оранжеви групички от яйца. Тях можете просто да смачкате с пръсти
или да откъснете парченцето листо. Мите, че ако размажете бръмбър в градината, миризмата му ще привлече още повече бръмбари. Това важи за някои други насекоми, но не и тук. Ръчното събиране в първите 2 седмици след поникването на картофите може напълно да прекърши популацията за целия сезон. Ако ръчното събиране ви се струва твърде бавно, имаме друг изпитан народен метод – използването на дървесна пепел. Обикновената пепел от печката на дърва е невероятно мощно оръжие в градината. Тя действа по 2 начина. Първо, фините частици на пепелта са много остри на микроскопично ниво. Когато попаднат върху тялото на бръмбара или неговата мека ларва, те буквално надират защитната им обвивка, което води до бързото им изсушаване и смърт. Второ, пепелта е силно алкална, което променя вкуса на листата и ги прави напълно непривлекателни за ядене. Най-добрият пример за приложение е да поръсвате картофените храсти рано сутрин, докато по листата все още има обилна роса. Така пепелта ще полепне здраво по тях и няма да бъде издухана от първия порив на вятъра. Разбира се, трябва да повтаряте процедурата след всеки по-силен дъжд. Често чувам мита, че пепелта ще изгори растенията. Това може да се случи само ако изсипете огромни количества директно върху младите стъбла. Лекото и равномерно напудрене е напълно безопасно за картофите и дори подхранва почвата с ценен калий и фосфор, които са жизнено важни за образуването на големи и вкусни клубени. Нека си приготвим един мощен домашен спрей, който бръмбарите буквално ненавиждат. Забравете за скъпите химикали от магазина. Всичко, от което се нуждаете, може би вече е във вашата кухня. Ще използваме синап на прах и обикновен оцет. Синапът съдържа етерични масла, които силно изгарят нежната кожа на ларвите, а оцетът действа като допълнителен киселинен шок. Рецептата е много проста. Вземете една кофа с 10 литра вода. Разтворете в нея 200 грама сух синап на прах и добавете 100 мл 9% оцет. За да може тази смес да се задържи върху гладките картофени листа, задължително добавете и 2 супени лъжици течен сапун, който служи като прилепител. Ето ви един чудесен пример за правилно пръскане. Напълнете пръскачката си и обилно намокрете растенията, като обръщате специално внимание на долната страна на листата, защото точно там се крият малките ларви. Много хора вярват в мита, че домашните отвари са слаби и не вършат работа. Истината е, че те работят безотказно, но изискват по-често прилагане в сравнение с тежките отрови. Пръскайте веднъж седмично или веднага след силен дъжд и ще видите как популацията на вредителите бързо изчезва, без да оставят токсични следи в храната ви. Сега ще ви разкрия една много хитра тактика, която наричам пролетен капан с примамка. Този метод се прилага още преди вашите картофи да са поникнали над земята. Идеята е да подлъжим събуждащите се главни бръмбари и да ги съберем на едно място, преди изобщо да са видели истинската си храна. Вземете няколко стари, вече умекнали картофа от миналогодишната реколта и ги нарежете на дебели филийки. Накиснете тези филийки за 1 ден в разтвор от вода и малко дървесна пепел. След това ги разхвърляйте из градината си, точно на мястото, където планирате да съдите новите картофи, или дори в съседните лехи. Може да ги сложите в малки бурканчета, заровени до ръба в земята. Перфектният пример тук е ефектът на изненадата. Бръмбарите изпълзяват от почвата, усещат миризмата на любимите си картофи и веднага се струпват върху филийките. На следващата сутрин вие просто минавате и събирате на куп десетки вредители, без да се налага да ги търсите из цялата градина. Мите, че така ще привлечете бръмбари от съседните села. Вие привличате само тези, които вече са във вашия двор, и просто ги насочвате към лесна мишена, която контролирате вие. Ако все пак положението излезе извън контрол и имате нужда от по-силно оръжие, съществуват отлични биологични препарати, които са напълно безвредни за хората и околната среда. Двата най-ефективни са маслото от ниим и препаратите на базата на полезната бактерия Bacillus thuringiensis. Маслото от ниим се извича от едно вечно зелено дърво и съдържа вещества, които объркват хормоните на насекомите. Когато напръскате с него,
бръмбарите просто спират да се хранят и забравят да се размножават. Бактерията пък действа още по-интересно. Когато ларвата изяде листо, напръскано с тази бактерия, тя получава тежък стомашен проблем и умира от глад до няколко дни. Най-добрият пример за ползата от тези биопрепарати е, че те действат изключително избирателно. Те унищожават само насекомите, които ядат листата, като оставят напълно невредими пчелите, калинките и другите полезни обитатели на градината. Абсолютен мит е твърдението, че щом нещо е био, значи е слабо и безполезно. Тези препарати се използват успешно в професионалното органично земеделие по целия свят. Просто трябва да ги приложите на време, най-вече когато ларвите са още малки и уязвими. И така, ето го и големият обрат. Оказва се, че за да имате перфектни картофи, изобщо не е нужно да превръщате градината си в химическа лаборатория. Чрез комбинация от хитри пролетни капани, правилно сеитбообращение, дебел мулч, ароматни съседи и малко помощ от природните хищници, вие можете да изградите непробиваема защита. Тези методи не просто убиват бръмбара за един ден, те създават устойчива екосистема, в която вредителите нямат шанс да се размножават масово. Прилагайки тези стъпки, вие ще се радвате на богата реколта, а картофите ви ще бъдат чисти, здрави и невероятно вкусни. Благодаря ви, че останахте с нас до края на това видео. Ако тези съвети са ви били полезни, моля, абонирайте се за канала и ударете един лайк. Споделете това видео с приятели градинари, за да спасим повече реколти заедно. А сега въпросът ми към вас е: кой от тези натурални методи ще изпробвате първо във вашата градина тази пролет? Очаквам вашите отговори и опит долу в коментарите. До скоро!